Две маняци, как се размазахме с нощи. Лек, направо не знам как станах. Коя стая ще се предава отчета? А в кой отчета? По дяволите в Живко. Че не се обади на маняк. Кое искаш, Лек? Къде си е човек? Кое става с нощи тука, ей? Пиян, за кой ли път убийствено пиян? Мани, трябва ни отчета за Марчев до 5 минути. Добре, дай ми минута. Хубаво, хай. Ще къде отчета. Нека ме пука. Е така. Какво става, колеги? Късилот. Няма значение. Ето ви отчета, както ви обещах. Браво, батка. Аз тръгвам, че ме чакат. Поздрави на Марчев. Поздрав на колежките. Хайде бе, какво става с отчета? Виж колко ще се стана. Тъп го намерим, аз ще кажа на теб. Има си график, ще го спазваш, нали? Това е урокта. Добре. Цар график. Ето го. Последната секунда. Your job's a joke, you broke.